Чудесно здраве! Руди и Джени Дейвис представят своята серия Здрави отвътре навън. Преоткритият древен елексир. Това е една от най-любимите ми презентации, защото съдържа толкова много, че не бихте повярвали. Преоткритият древен елексир. Нека започнем. Аз го наричам елексир по избор. Бих искал да разгледаме това, защото ми напомня колко много имам нужда от точно тази течност. Тя прави мускулите по-гъвкави, ободрява ума и тялото, изостря интелекта, понижава кръвното налягане и изчиства токсините от тялото и премахва проблемите в пикочния мехур, подпомага храносмилането, смазва тялото и изгражда наново хрущялите. Регулира температурата на тялото, работата на червата, облегчава депресията. И ако някой мисли, че това не ни трябва, нека да помисли отново. Тя покрива повече от половината повърхност на Земята. Дори и в облаците, които виждате на небето, тази течност е там, като забравена чудотворна течност. Учените я наричат H2O, но повечето от нас я познават като вода. Водата е удивителна течност. Това е Алберта, планината Едит Кавел. Докато живеехме в Алберта, Джини и аз много често ходихме на екскурзия там. Забележете снегът на планинската страна, всичко това е вода. Забележете водата, в потоците всичко е вода. А колко вода съдържат дърветата? Огромно количество вода. Ако наистина започнете да търсите, ще видите, че Бог имаше вода в началото, нали? Нека да има вода, за да се разделят водите над водите. Може да видим защо водата е основен компонент за всяка жива субстанция на Земята. Дори семената, които виждате, както те се нуждаят от вода, за да покълнат в земята, така и новите клетки в тялото се нуждаят от вода. Тъканите се възстановяват и изграждат нови клетки, се нуждаят от вода, за да започнат, поддържат и завършат процеса. Така че тя е важна през цялото време за всяка функция на човешкото тяло. Да видим нещо интересно. Хората често ми казват: добре, аз поемам достатъчно течности, пия 1 или 2 чаши кафе всеки ден. Това се брои, нали? Ами всъщност не. А ако наистина помислите и погледнете научно, когато тялото използва водата от 1 чаша кафе, въпреки че не я използва, но ако беше така, би използвал съдържанието на 2 чаши вода, за да изведе токсините от тялото, преди да се добере до водното съдържание. И наистина това е, което прави тялото. То изразходва 2 чаши вода, за да изведе от системата токсините от кафето. Така че когато някой пие кафе, автоматично не му достигат 2 чаши от тази чудна течност, от която тялото се нуждае. Ето някои интересни факти за водата. Първо, човешкото тяло е приблизително 70% вода. Това е доста, нали? Никога не си мислите за вода, когато гледате ръцете, косата. Никога не си мислите, че това е основно вода, нали? Ами да, така е. Сега нека да погледнем дали един мускул, в зависимост от това женски или мъжки е, той е приблизително 75% вода. Ако мислите, че това е много, знайте, че когато усилено правите упражнения, ще се нуждаете от повече вода за упражненията. Погледнете костите. Много хора не знаят, че костите са приблизително 25% вода. Това се казва в статистиките. Нека да разгледаме кръвта. Тя е приблизително 82% вода. Мислим, че кръвта е кръв, но тя е 82% вода. Погледнете най-прекрасният от всички инструменти, компютърът, за който говорих вчера, човешкият мозък, който също е 85% вода. Това не е ли прекрасно? Вода. 85% вода. Тези статистики са взети от статията на Тами Дарлинг от списанието Vibrant Life, януари 2001 година, работата на водата. Запитах се откъде взимаме тези статистики, защото тя ги е взела от някъде. И докато се рових из статистиките, познайте откъде са взели тези данни. Ами, наблюдавайте малко бебе. Знаете ли колко жизнени са бебетата?
Те се движат лесно наоколо, обръщат се и са много енергични. Но истината е, че тези проценти не са средните за средностатистическия човек. Ако бяха, не би имало толкова много депресия, колкото наблюдаваме. Не би имало толкова много мускулни болки, колкото виждаме. Не би имало толкова много фибромиалгия и всички други неща, които се случват в системата. Ако системата беше достатъчно мокра, колкото статистиките казват, че е. Но ако мерите това перфектно малко бебе, ще намерите и перфектни малки статистики. Обаче ние не можем да ги използваме за човека, тъй като не е толкова просто. Да разгледаме човешките органи, водата в системата. Всеки орган в тялото работи както трябва единствено, ако има достатъчно вода. Второ, всеки орган ще регулира своя състав и продуктивност в зависимост от наличната вода за тази задача. Трето, вашият мозък определя стандартите за всеки орган в зависимост от наличната вода за работата. Казано на прост език, вашият мозък наблюдава водата, която е налична в тялото, за неговото правилно функциониране и разпределя водата до различните места, където има нужда от вода. Значи не само където мисли, че водата трябва да бъде, но и където водата наистина трябва да бъде. Ако няма достатъчно вода, за да се осъществи една функция на тялото, мозъкът много често взима вода от друго място и тя бива разпределена там, където тялото се нуждае от вода. Например, водата може да бъде отнета от червата и от кръвта, за да послужи на други по-важни места в тялото. Ако няма достатъчно вода, за да послужи на всички места по едно и също време. Бих желал да го подчертая, това се случва, ако няма достатъчно вода, за да бъде разпределена тя едновременно по всички места по едно и също време. И така, ако имате недостиг на вода, тялото ви не може да функционира на 100% правилно. То трябва да намали функциите си така, че мозъкът да разпредели водата до органите, които най-много се нуждаят от нея. Този човек страда от високо кръвно, защото има липса на вода. Чували ли сте някога sit on toilet? По-известно е като констипация или запек. Ето този младеж е в особено затруднение. Както виждате, той стои там от дълго време. Нещата не работят. Някой от вас имал ли някога такива проблеми? Да, това е често срещан проблем. Това е един от най-често срещаните проблеми в Северна Америка. В същото време най-често закупените лекарства без рецепта също са за запек. Елън Уайт казва, мнозина живеят в нарушение на законите на здравето и игнорират влиянието, което техните навици на хранене, пиене и работа оказват върху тяхното здраве. Те няма да се издигнат до тяхното истинско състояние, докато природата им не започне да протестира против злоупотребата, от която страда чрез болките в системата. В днешно време това също е научно доказано. Дори ако тогава страдащите започнат да вършат правилно и се обърнат към простичките неща, които са пренебрегвали, използването на водата, правилната диета и природата, те ще получат точната помощ, от която се нуждаят и от която са имали нужда от дълго време. Ако този курс се следва, пациентът ще се оправи без да се изтощава. Виждате ли, водата е толкова необходима. Много често чувството за глад се тълкува погрешно. Всъщност, тялото казва, нуждая се от вода, дай ми вода. Повече H2O. Ако приемете глътки топла чиста вода точно преди да ядете, около 500 мл, това са 2 чаши, никога няма да си навредите, а по-скоро ще си помогнете, защото водата подготвя стомаха за приемане на храната. Ако около 20 минути преди хранене в стомаха има достатъчно вода и ако мислите за храненето, панкреасът ще произведе бикарбонат, който ще отиде в стомаха и ще неутрализира киселините, които стомахът произвежда, предотвратявайки неща като язви и стомашни болки по време на храненето. Интересно е, нали? Ето това прави водата, тя помага да се сигнализира мозъка, да подготви другите органи за процесите, които предстоят. И ако има достатъчно вода, тези органи ще работят много по-добре. Така храносмилането ни ще се подобри, способността ни да се движим ще се подобри, способността ни да мислим ще стане също по-добра. Малко е смешно да се помисли, но ако сте жадни, ще вземете ли аспирин?
Можете ли да повярвате, но много хора го правят. Когато са жадни, те взимат аспирин. И защо мислите, че казвам това, въпреки че звучи странно, нали? Всъщност е точно така. Ще ви покажа какво имам в предвид. Когато се дехидратират, земноводните произвеждат много хистамин. Хистамин, за какво е важен той? Когато са добре хидратирани, нивото на хистамина е много ниско. А ако извадите такова същество от водата, нивото на хистамина се понижава. Но ако стои извън водата за дълго, нивото на хистамин се повишава. Ще кажете, защо става така? Колко от вас са взимали антихистамини? И колко са чували за антихистамин? Това е нещо, с което да се отървете от хистамина. За какво служи той и каква е неговата функция? Нещо, с което трябва да се справиме. Както видяхме, това е нещо, което се случва при земноводните. Погледнете, при хората хистамина може да предизвика болка, когато достигне до нервите, реагиращи на болка в тялото. Също така, спомняте ли си малката жаба? Когато човек има хронична болка, това може да означава, че тялото е дехидратирано. Точно както е със земноводното. Когато излезе от водата, нивото на хистамина се повишава. Така е и при хората. Дехидратирането може да предизвика високи нива на хистамин, който, когато се срещне с нервите, усещащи болка, причинява болка в системата. Ако имаме недостиг на вода в къщата си, ние се опитваме да я разпределим за необходимите нужди. По същият начин, когато тялото получава по-малко вода, отколкото има нужда, хистаминът стартира система за регулация на водата. Хистаминът напътства някои невротрансмитери да задействат подсистеми, които да регулират водния прием. Човешкото тяло е чудесна машина, знае как да живее. Изглежда, че всеки симптом, който тялото произвежда, е усилие да се самовъзстанови. Усилие, за да се поправят грешните неща, които ние правим. Така че съотношението на водното съдържание в и извън клетките на различните органи е много важно. Когато тялото не получава достатъчно количество вода или клетките не могат да задържат водата, водното количество в тях намалява. Когато клетките не могат да задържат вода, забелязали ли сте хората, които пият вода, после веднага трябва да отидат до тоалетна? Чудили ли сте се на този процес? Може да е, защото клетките не могат да задържат водата. Днес ще ви покажа как да научите клетките си да задържат водата. Така вие ще изглеждате по-млади. Как ви звучи това? Доволни ли сте, че дойдохте? Всеки би желал да изглежда по-млад. Знаете ли, има две неща, които хората търсят на тази земя. По правило, хората търсят първо да са щастливи и второ, опитват се да избегнат смъртта, доколкото е възможно. И този пропаднал свят няма да успее в нито една от тези две цели. Знаехте ли това? Вашето здраве може да се намери само, когато сте здрави, което означава, че живеете според законите на живота и законите на Бога. И когато всъщност осъзнаете, че онова, което ви предлага тази земя и гробът са нищо, защото това не е смърт, това е сън, и Господ ще се погрижи, когато дойде. Така, точка. Тъй като водното съдържание във всяка клетка играе важна роля в поддържането на нейната нормална функция, недостатъчното количество вода може да доведе до загуба на някои функции и до определени симптоми. Това е важно. Продуктите, произведени в мозъчните клетки, се транспортират по водните пътища до тяхната дестинация в нервните окончания, за употреба в изпращането на съобщенията. Цитат от книгата «Твоето тяло плаче за вода». Ако няма достатъчно вода за мозъка, за да функционира правилно, моторните умения изчезват, не можем да ходим правилно, не можем да мислим правилно, трудно ни е да се наслаждаваме на храната, трудно ни е да спим. Аз не искам
да кажа, че недостига на вода е единствената причина за всичко това, но че е основна предпоставка за тези неща. Основно предпоставка. И така, клиничните симптоми на дехидратацията са депресия, болка, умора, пресъхване на устата, тъмножълта урина, запек, астма, алергии и така нататък. Има много хора, които са идвали в кабинета ни, които имаха алергии, особено през пролета, и когато ги подложихме на режим, който включваше добро количество вода и други течности, тези хора се връщаха при нас и казваха: тази година аз нямам алергия. Това не е ли удивително? Години наред тестове, вие сте алергичен към това и това, а никой не им беше казал, защо не пиеш вода, защо просто не пиеш вода. Знаете ли, толкова е просто да сте здрави, ако знаете простите правила. Това са законите на живота, които са направени така, че и 6-годишно дете да може да ги разбере. Трябва да пиете вода, да ядете зеленчуци, да ядете плодове и добри зърнени храни, да правите упражнения. Не трябва да ходите в университет, за да научите тези неща и да ги приложите в практиката си. И не трябва да ходите в университет, за да бъдете добре. Достатъчно е да се подчинявате на малките простички неща за живота. И това звучи прекалено лесно, нали? Точно така е и това е истината. Отколко вода, отколко течности се нуждаете в действителност. Ще чуете някои да казват между 6, 8 и 10 чаши вода на ден, или около 30 мл вода или сок на всеки килограм телесно тегло. Вие можете да кажете, защо казваш вода или сок? Чували ли сте някога, защо трябва да приемаме 8 чаши вода на ден? Някой правил ли го е? Знаете ли, че аз поставям всичко под въпрос, абсолютно всичко. Аз казвам, кой е казал това? Защото не мога да го намеря никъде в духът на пророчеството. Не мога да го намеря и в Библията. И знаете ли, накрая го намерих. Намерих го в научната академия при Националния изследователски институт от 1945 година. Те са открили, че подходящото количество вода за възрастни в повечето случаи е 2,5 литра вода на ден. И това е станало основно правило. Дошло е оттам. И знаете ли, открих също, че тялото ни не се нуждае само от вода, както ние знаем. Тялото ни има нужда и от нещо друго. Искате ли да научите какво е това? Ние имаме нужда от 2 вида течности в тялото. Имате нужда от питейна вода, която е показана в тази прозрачна чаша, и имате нужда от достатъчно количество от нея през деня, за да може да функционира тялото ни. Всъщност, когато станете сутрин и изпиете повече от литър вода, ние имаме нужда и от органична вода. Аз я наричам органична вода, но можете ли да ми кажете какво всъщност е това? Какво пиете? Това представляват соковете от всички тези храни. Това е нашето тяло. Спомняте ли си? Първата вечер ви казах, че човешкото тяло е машина за сок. Това е, което то търси, това е, към което се стреми. Иска да приеме сокове заедно с водата. Пийте спанак. Никога ли не сте чували преди това? Пийте моркови. Това също е добра идея. Тук искам да ви покажа 2 кожни клетки. Това е клетка, която е... I'll show you some, get my little arrow going here, my little cursor, if I can find it. Is it on here today? Oh, hey, there it is. Look at that. Came out of the corner. Right over here. You see, just slow down. It's a Ferrari. Точно тук, където е стрелката, това са дупки в клетъчната стена. Можете да видите много от тях. Ето, виждате ли ги? Навсякъде по края има дупки и пукнатини. Значи този човек пие вода, но клетката не може да задържи водата. И какво ще стане? Ще изтече навън като през сито. Но забележете здравата клетка. Ето, виждате ли вече разликата? Ето тук виждаме, че периферията на тази клетка не е повредена, така че тя задържа водата. Едната тук в долния ляв ъгъл показва устарялата кожа,
старчески петна и онова, което се наричат чернодробни петна. Но ето тази кожа в горния десен ъгъл е чиста, здрава клетка. Защо? Ами изградена е правилно и задържа много добре водата. И ако задържа водата много добре, това означава, че клетъчната функция ще е на 100% правилна. Защото се нуждае от вода за всяка функция, ще получава много добре сигналите от мозъка, много добре ще изпраща и съобщенията до различните тъкани, ще приема и изпраща много добре. Ето един човек преди и след, в ляво и в дясно, забелязвате ли разликата? Не е ли удивително? Това е разликата, получена от правилното хранене и начин на живот. Използвам тази снимка като пример. Това не е ръката на някой, който е дошъл в центъра, това е ръката на някой, който прави нещата правилно. Имал съм хора, които са идвали в центъра и причината да започна да казвам това е, защото никога няма да забравя един човек, който беше на 60 години. И той каза, знаеш ли, забелязах нещо различно, когато започнах моите упражнения. Той правил упражнения от около 6 месеца. Когато каза, забелязах, че в мен започнаха промени. Жена му беше до него и каза, покажи му. Той си показа ръцете и каза, всичките ми старчески петна изчезнаха. Да, старческите му петна. И човекът добави, имах малки брадавици по врата и те паднаха. Аз казах, пиете ли много сокове? И той каза, о, да, пия по литър и половина, 2 литра всеки ден пресни сокове, предимно зелени. Ще видите колко различно е, когато приемате зелени сокове. И стана често срещано явление. Хората започнаха да забелязват, че петната по ръцете им изчезваха, кожата им ставаше много хубава. Повърхностният слой на кожата се изчистваше, ставаше по-ясен. Ние имаме специална програма, наречена как кожата ви да стане красива. Още не сме подготвили лекциите напълно, но се надяваме, когато са готови да ги изнесем в друга поредица. За сега сме подготвили само това, но чрез опита, който можахме да добием с хората, които са идвали в нашия офис, ние видяхме резултатите в техния живот. Преживяваме неща, които могат да се полза за всеки един човек. Това е добре, нали? Знаете ли, че ако последвате тази програма, още през първата година може да изглеждате 10-15 години по-млади и от това дори да се чувствате по-млади. Енергията ви ще се възвърне, ще бъдете жизнени, а зрението ви ще се възстанови. Всичко ще работи по-добре. Трудно е за вярване, но всъщност това е истината. И така, една от най-добрите храни за кожата са кайсиите. Кайсиите подпомагат структурата на клетките и на цялото тяло да задържа водата. Може да кажете, аз получавам отоци, не искам да задържам вода. Но отокът показва, че клетъчната ви структура не функционира правилно. Нещо не е наред. Нещото, което наистина помага да се освободите от отока, това не е да вземете диуретик, но ако ядете банани и стафиди само за 2 дена и това да ви е храната, само банани и стафиди, на закуска, на обяд и на вечеря, само банани и стафиди. Може да ви звучи нетактично, но трябва да поясня, че получаваме толкова много телефонни обаждания от хора, да повторим инструкциите, които не сме давали, така че искам да го кажа ясно, много ясно. Закуска, обяд и вечеря, само банани и стафиди. 2 дена. Наблюдавайте как оттокът намалява. Това става, защото тялото се хидратира, а структурата на клетките започва да работи много по-добре. Храната е вашето лекарство. Ако някой не разбира храната, той не може да разбере болестите. Всъщност е невъзможно. Днес имам много неща да ви споделя. Джини също говори за органични неща. Забелязахте ли тези сухи кайсии отпред? Това са биологични кайсии, които са изсушени на слънце. Изглеждат ли ви вкусни? Ами само за опитния език те имат страхотен вкус. Тези са свежи, там отзад има още по-свежи, но тези са хубави и чудесни за вашата кожа. Трябва да приемате по 4-5 кайсии на ден за известно време, докато кожата ви започне да придобива напълно нова структура. Кайсиите са чудесни за вашата кожа. Ще видите, че много от кремовете за кожа също съдържат концентрат от кайсии. Много са добри за кожата ви. Така, кажете ми от всички тези храни, ябълка, маруля, диня, кое съдържа най-много вода?
Динята. Винаги и навсякъде отговорът е динята. В милилитри обаче марулята съдържа най-много вода. Да, забелязали ли сте какво ядат всички животни в природата? Ядат ли диня? Ядат ли много жива зеленина? Ще видите колко много хранителни са тези живи зелени треви. Количеството вода в живите зелени храни е невероятно и затова не виждаме тези животни да пият, а ги виждаме да ядат. И ако тревата е хубава и сочна, те поемат много течност. Само понякога ги виждате да пият вода, защото имат нужда и от двете. Сега ще разгледаме трудът на доктор Емил Буржи. Той е швейцарски учен от 1930-те години. Този доктор е открил велики неща за хлорофила, който е течност, от която се нуждаем. Хлорофилът е удивителен. Когато правил различни опити върху пациент, докторът открил, например, че хлорофилът спомага за подобряване на различни форми при анемия, подобрява функциите на сърцето, намалява високото кръвно налягане и също подобрява общото цялостно здраве. Нещо толкова просто като хлорофила. Ще отидем още една крачка напред, ще ви покажа вътрешността на един лист. Ще увелича това и ще видите къде е хлорофила в растението. Това са като малки съседни места, където живеят хлоропластите. И ако приближим по-близо в квадрата, ще видим един малък район. Ето го хлоропласта. Това е всъщност единица хлоропласт. Вече видяхте хлоропласта. Забелязвате ли малката клетъчна структура вътре в хлоропласта? Ето това е хлорофила. Изглежда ли познато на някой? На медицинска сестра, която е учила биология, може би доктор, който е учил биология или на някой, който работи с кръв? Да, ако погледнете по-отблизо, това е почти идентично с червените кръвни клетки. На практика, ако човек изпие прясно изтискан хлорофил около литър, казах прясно изтискан, това ще отнеме приблизително 3,5-4,5 кг зелени растения, в зависимост от това колко сок има в тях и ако не са загубили своята влага. И ако добавите прясно изтискан ягбълков сок, за да го направите по-вкусен, и ако изпиете това за вечеря, просто вземете глътка, дегустирайте и глътнете, до сутринта бихте получили кръвопреливане. Да, това е така, защото централният атом в хлорофила е магнезий, а централният атом на хемоглобина е желязо. Това не е ли интересно? Така тялото превръща това в действителна кръв. Хлорофилът се превръща в кръв. Човек няма да има нужда от кръвопреливане, ако просто опита това. Аз съм предлагал това на лекари в болници, да пробват какъв ще е ефектът. Ще убие ли някой? Не, ако не ми вярвате, просто опитайте и вижте каква ще е кръвта ви на сутринта. Просто опитайте. През 50-те години на 20 век доктор Бернард Дженсън е направил много интересен експеримент. Взел е мишки в своята лаборатория. Ние имаме тази информация на разположение, ако някой иска да я има, тъй като изучавах неговото откритие. Та докторът взел мишките, източил кръвта им и я заменил с хлорофил. Взел 97% от тяхната кръв и я заменил с хлорофил. И познайте какво станало с мишките. Не са позеленели, но продължили да живеят. Това не е ли интересно? Удивително е. Колко зелени растения приемаме на ден, колко зеленина. Ако забелязвате, в началото Бог каза: давам ви всяка семеносна трева, която е по лицето на цялата земя, и всяко дърво, което има в себе си плод на семеносно дърво. Те ще ви бъдат за храна. Предлагам, имаме нужда от повече зелени растения. Много зелени растения. Наричат Земята синята планета, но това е огромна грешка. Ако излезете навън, преобладаващият цвят е зеленият. Какво ни казва това? Че нашият обичащ Създател ни казва: деца, аз ви направих, за да имате зелени растения. И когато видите структурата на хлорофила, която е удивителна, колкото по-тъмно зелено е растението, толкова повече хлорофил има. Колкото повече светлина получава, толкова
повече хлорофил ще има. Така че в избледнялата светло-зелена маруля, която е в магазина, няма нищо. Имайте предвид, че марулята айсберг съдържа силикон, а силиконът е добър за кожата. Ако нямате такъв сорт маруля, заменете с някакъв друг сорт. Хубаво е и с тъмнозелен млад спанак. Хубави растения и ще приемате много течности. Ето още някои интересни неща. Молекулата на хлорофила има удивително сходство с хемоглобина, който дава червеното обагряне на кръвта. Червеният кръвен пигмент е мрежа от въглеродни, водородни, кислородни и азотни атоми, които са групирани около един атом на желязото. Хлорофилът е подобна мрежа от същите атоми, с изключение, че централният атом е магнезий. Повторих нещата, за да добият значение за вас. Някои от откритията на доктор Бернард Дженсън са следните. Между другото, доктор Дженсън е учил под опеката на доктор Джон Харви Келог. Не е ли удивително колко много неща ни връщат назад до старата адвентна вест? Защо казвам, че е равностойно на кръвопреливане? Защото увеличава броя на кръвните клетки, снабдява органите с желязо, неутрализира токсините, подобрява анемичните състояния, пречиства и обезмирисява тъканите на червата, спомага за пречистването на черния дроб, захранва сърцето с желязо, регулира менструацията, подпомага при хемофилия, подобрява проблемите с кръвната захар. Ако някой е диабетик, опитайте, ще ви хареса, това работи. Помага при хемофилия, подобрява нивото на кръвната захар. Подпомага при астма, защото премахва слузта от дробовете. Обикновено и в повечето случаи на астма проблемът е недостиг на вода. Слузта е там, защото тялото се опитва да поддържа клетъчната структура на дробовете влажна. Затова се образува слуз и човек не може да диша добре. Но нека ви кажа, затрудненото дишане с слуз в дробовете е по-добре, отколкото да имате сухи дробове. Това е помощта, която получавате. Също увеличава съдържанието на желязо в майчината гърма. Приявки и ранички спомагат тяхното бързо оздравяване, премахва телесните миризми, съпротивлява се на бактериите в раните. Може да го сложите върху раната, представяте ли си? Почиства зъбите и структурата на венците при парадонтоза, подобрява носните секрети, премахва лошия дъх, успокоява възпаленото гърло, подобрява възпалените сливици, успокоява язвени тъкани, болезнени хемороиди, спомага отделянето на слуз. Има ли някой, на когото му тече носа след грип или хрема? Тогава нужен ви е много хлорофил. Подобрява мускулната система, кръвоносната система на краката, подобрява варикозните вени. Спомняте ли си какво споделих с вас за упражненията? Помага на тялото да изгради нови тъкани. Намалява болката, причинена от възпаление и още множество други ползи. Това звучи като реклама на продавач-измамник. Вземете си малко хлорофил и си го доставете. Но хлорофилът е достъпен навсякъде. Хлорофил. Органични минерали срещу неорганични минерали. В хлорофила има органични минерали, ако са прясно изтискани. Ако ги загреете, какво ще се случи с ензимите? Те умират и стават неорганични. Искам да ви покажа това. Има два вида минерали – органични и неорганични. Физиологията на човека има биологично привличане към органичните минерали. Това означава, че те са живи. Повечето органични минерали за функциите на тялото идват от диета с растителна храна. Израстващото растение превръща неорганичните минерали от почвата в полезни органични минерали. Когато органичен минерал от растителна храна влезе в стомаха, той трябва да се прикачи към определена протеинова молекула. Това е хелатотерапия, за да бъде абсорбиран и тогава придобива достъп до тъканите, където е нужен. Когато растителният минерал премине в тялото, той се използва като коензим за образуване на телесни течности, образуване на кръв, костни клетки и поддържане на добри връзки между нервните клетки. Това е удивително, нали? Невероятно. Толкова е просто. Откъде да си набавяте минералите? От храната, живата храна и хубав хлорофил.
Без здравословен органичен минерален баланс, вътре и извън клетките на мускулите, кръвта и костните подструктури, тялото ще започне да получава спазми, да трепери и да се схваща. Случвало ли ви се някои от тези неща? Сега знаете защо. Нещо не е наред. Най-накрая може да се стигне до пълно схващане или пълен отказ, или и двете, според доктор Уилям Майснер. Оценявам неговото изследване, защото показва много от това, което става в човешкото тяло. Средно статистически тялото преработва около 40 000 чаши течности всеки ден чрез най-ефикасната преработваща система на света, но има нужда да замени само 8 до 10 чаши от тази течност. Удивително е, нали? Замислили ли сте се колко много течности минават през вашите бъбреци? Тялото ви преработва различни неща през деня. Това е невероятно сложна система, но изисква толкова семпла и малка грижа, за да може тялото ви да получава необходимото, което е полезно за вас. Има ли значение какъв тип вода пием? Не мога да ви кажа колко много пъти ми задават този въпрос. Има ли значение каква вода пия? Нека да погледнем още някои неща. Коя е най-добрата вода за пиене? Аз мисля, че дестилираната вода е най-добрата вода за пиене. Но тя не изсмуква ли минералите от тялото? Чували ли сте това и преди? Истина е и едновременно не е истина, защото това е непълно твърдение. Да, дестилираната вода ще изсмуква, всъщност не изсмуква, но отнася минерали от тялото. Ако изследвате урината на човек, който пие много дестилирана вода, ще забележите наличие на минерално съдържание в урината. Но ако проверите това минерално съдържание, ще забележите, че минералите са неорганични. Тялото се опитва да се освободи от тях. Ще ви дам пример. При нас идвали хора, които са пили вода от кладенец и имаха болки в ставите, артритни състояния. Когато ги поставяхме на режим без кладенчова вода, без минерална вода, а само на дестилирана, познайте какво изчезна. Изчезнаха болките им и познайте какво излиза на сутринта с урината им. Всички неорганични минерали, които са били отложени в и около ставите. Удивително е, нали? И когато се върнат пак на кладенчова вода или на минерална вода, познайте какво се връща. Връщат се болките и болешки. Така че това е изключително добро. Казвам ли, че това е единствената вода, която можем да пием? Не, изобщо не съм казал това. Но според мен това е най-добрата за човешкото тяло вода. И ще ви покажа защо мисля така. Това е изследване на доктор Мюлинг от 1994 година. Дестилираната чиста вода не провежда електричество. Когато са в наличност 2 части на 1 милион или по-малко неорганични материали, вода с 5 части неорганично съдържание на 1 милион части вода или повече провежда електричество, затварящо проста верига и задействащо тестова кружка. Колкото по-високо е неорганичното съдържание на 1 милион, толкова по-неефективно водата провежда органичните минерали до другите тъкани. Това е много важно, защото транспортира хранителните вещества до тъканите и позволява на тялото да се освободи от нещата, от които няма нужда. Така че бутилираната вода, чешмяната вода, филтрираната чрез обратна осмоза или тази филтрирана чрез въглен, ще провеждат електричество, потвърждавайки, че те не са най-добрият преносител на минерали и не съдействат за тяхното усвояване. Като заключение, това е логично и работи много добре. Колкото по-високо е неорганичното съдържание на 1 милион, толкова по-малко ефективно водата пренася органичните минерали до тъканите. Така че трябва да имате нещо, което да вземе органичните минерали и да ги занесе до тъканите, които се нуждаят. Това е много важно. Основно всички минерали, намерени в изворната вода и специално във водата от кладенците, не могат да се усвоят от тялото. Но ако специална аминокиселина или друг телесен катализатор присъства във водата, всичките важни процеси на абсорбиране в тялото не може да се осъществят. Това оставя варовика, мъртвите минерали и соли да плуват из тялото, задръствайки артерии, бъбреци, стави и други храносмилателни органи. Ето това е един принцип.
човешкото тяло никога няма да се освободи от минералите, които са органично свързани в тъканите на тялото. Тялото ви не казва: идва дестилирана вода, о не, минералите заминават и бум, те са си отишли. Има десетки хиляди хора в северните щати и цяла Северна Америка, които са на бъбречна диализа 2-3 пъти в седмицата. Какъв вид вода използват за бъбречната диализа? Ами, дестилирана. Защо тези хора нямат недостиг на минерали? Защото дестилираната вода няма да издърпа никакви органично свързани минерали от тялото, живи минерали. Второ, харесва ми структурата на този човек. Трябва му малко кожа, но ако не беше това, тялото ще се освободи само от минерали, от които не се нуждае или не ги разпознава като органични. Има толкова много доклади за различни неща, как да знаем на какво да вярваме. Аз взех трудовете на някой, който е направил изследванията, които аз исках да направя. Той е проучил всичките различни доклади. Казва се Ради Джонсън, разследващ репортер. Той ги е събрал заедно, защото доктор Золтан Рона издал статия, наречена "Преждевременната смърт идва от редовно пиене на дестилирана вода". Така че Ранди Джонсън го предизвикал, като казал: наистина ли, къде са данните, които доказват това становище, че ранната смърт настъпва от пиенето на дестилирана вода? Той казва за доктор Рона: той не предоставя никакви експериментални доказателства или препратки към проучвания, които да подкрепят неговите твърдения в статията. И трябва да се запитате, откъде са дошли тези твърдения? Откъде? Другите основни източници на мита, дестилираната вода е вредна, идват от 12 глава на доклада за хранителните вещества в питейната вода. Той е публикуван от Световната здравна организация. Това е много интересно, защото е публикувана добра критика за статията от Канадската асоциация по качеството на водата. Дискутирам някои други аспекти от доклада тук. Аз съм го сложил тук, но вие сами можете да погледнете изследването на доктор Джонсън и да откриете всички неща, които той е направил, и да пишете на сайта или на имейла на доктор Рона. Можете да му изпратите писмо, което да го попитате къде са данните, поддържащи вашето твърдение. Ще откриете, че ги няма, защото докладът на Ранди Джонсън казва, че никога не е получавал обратно доклад от доктор Золтан Рона. Той му е изпратил имейл и го е попитал къде е доказателството, но никога не е получил отговор и затова си е казал, че ти може да направиш нещо по въпроса. От друга страна, казва: аз редовно следях в научната литература за добро доказателство на този предполагаем феномен, че дестилираната вода изтегля минералите и причинява ранна смърт, но без резултат. Няма нищо, което да поддържа тези твърдения. Колко хора в този свят знаят как да изследват? Ами не много. Те чуват доклади от тук и от там, от този доктор и от този доктор и не знаят на кого да вярват. Освен ако се научим да различаваме кое е истина и кое не е, ние ще се водим от тези хора. Вие трябва просто да се научите как да проверявате това, което те казват. Не искайте някой друг да направи това вместо вас. Направете сами изследването си и прегледайте всички становища. Най-добре е, ако намерите докладите на професорите и видите кой спонсорира доклада или изследването. Това, което искате, е непредубедена информация. Това е основният ключ. Непредубедена информация. Водата има много функции в човешкото тяло, но основната й функция е, че действа като очистващо и лекуващо средство. Забележете, тя е средство, което означава, че пренася неща в тялото. В органи като черния дроб, белите дробове, мозъка, кръвта, лимфната течност, слюнката, други органи, част от храносмилателната система. Количеството и качеството трябва да бъдат големи. И ако погледнем в природата всичката тази вода, хубаво нещо е водата. Тя е единственото средство, от което тялото използва за различни ензимни и химически реакции. Транспортира хранителни вещества, хормони, антитела, кислород чрез кръвта и лимфната система. Протеини, ензими в нашето тяло работят по-ефикасно в разтвори с нисък вискозитет, като дестилираната вода. Водата е разтворител за тялото и регулира всички функции, включително цялостната активност на всичко, което тя разтваря и пренася. Колко е важна водата? Изключително важна.
Хиляди, които е можело да живеят, са умрели от недостиг на чиста вода и чист въздух. Тези благословения са им били нужни, за да оздравеят. Ако те биха се просветили и отхвърлили медицината и биха привикнали на упражнения на открито, проветряват къщите си през лятото и през зимата, използват мека вода за пиене и къпане, те щяха да бъдат сравнително здрави и щастливи, вместо да се влачат в мизерно съществуване. Чиста, мека вода отвътре и отвън, това работи наистина много добре. Ако погледнете в природата дъжда, влагата, мъглата на земята, това е процес на дестилация. Пречиства се така, аз избрах да използвам дестилираната вода и видях големи ползи. Но искам да споделя с вас, че дестилираната вода не е нещо, за което Джини и аз да казваме, трябва да пиете дестилирана вода и не трябва да пиете никаква друга. Има други форми на хубава вода и ако можете да си ги позволите, можете да се възползвате от тях. Божият лек е достъпен за богати и за бедни. Не трябва да имате дестилатор, за да поддържате тялото си здраво. Може да го намерите, но не е необходимо да го притежавате. Ако не можете да си позволите дестилатор, можете да пиете водата, която имате. Яжте правилната храна, от която се нуждаете. Правете упражнения, имайте слънчева светлина, чист въздух и ще ви отнеме по-дълго време, за да оздравеете, но действително ще се възстановите. Разбирате ли ме? Така лекуването винаги е достъпно както за богатите, така и за бедните. Повярвайте ми, ние имаме нужда от това. Отдаването на ядене твърде често и в много големи количества пренатоварва храносмилателните органи и води до температурно състояние на системата и така настъпват болести от различен вид. Потърпевшите в такива случаи си причиняват такива неща, каквито другите не могат да им причинят. Те трябва да започнат да облегчават товара, който са си създали. Трябва да премахнат причината, да постят за кратко време и да дадат на стомаха шанс да си почине. Толкова е важно това. Да премахнат температурното състояние на системата, чрез внимателно и разбиращо прилагане на водата. Тези усилия ще помогнат на природата в нейното усилие да освободи системата от нечистотиите. Толкова важни изявления и вижте кога са написани. Просто прекрасно, много ми харесва. Ако имате стомашни проблеми, храносмилателни проблеми, ако постите 3 дена, това ще ви помогне. Да, не поемайте нищо друго, освен дестилирана вода, много вода. Това ще помогне на храносмилателните органи да си починат и да започнат нужната работа за възстановяване. Казвам това на хора, които идват в нашия кабинет, когато видя някой, който има 5-6 хранения на ден, защото докторът му е казал, че трябва да поддържа нивото на кръвната си захар високо, аз го питам дали докторите са му помогнали до този момент. Добре ли сте? Не. Може би трябва да опитате нещо различно. Готови ли сте за това? Разбира се, те за това са дошли в кабинета. Чули са, че след като са дошли при нас, хората оздравяват и искат и те да опитат нашето лечение. Казвам им, през следващите 3 дена не искам да ядете нищо и просто да пиете дестилирана вода. Но те казват, аз ще умра. Аз казвам, не, няма, напротив, ще живеете. Помислете за това. Мислим си, че ако трябва да гладуваме даже само за 1 ден и не приемате нищо друго освен вода, какво престъпление е това срещу моите желания? Как мога да направя тези неща? Спомнете си, че Исус 40 дена и 40 нощи гладува за нас. Това идва да ни покаже колко е важно да властваме над храната в живота ни. Ако безгрешният Божи син прекара 40 дни и 40 нощи, побеждавайки апетита вместо човека, тогава каква е битката пред християнина? Колко много хора трябва просто да отделят 1 ден от седмицата и да си кажат нищо, освен вода, за да дадат почивка на системата, на храносмилателните органи, пълна почивка. Хората, които са следвали тези препоръки, са изкарвали 3 дена само на вода. Една жена каза, че е алергична към всякаква храна и била ограничена само до пилешка супа и хлебчета. Тя каза, не мога да ям никакъв от банани, авокадо, нещо ми става, не мога да ги докосна. Не мога да ям пържола, не мога
мога да ям нищо, освен пилешка супа и хлебчета. И тя каза, имам болки в гърба, в краката, винаги съм гладна, уморена, имам крачки, имам запек. Аз си отговорих, 3 дена само на вода. И тя каза, не знам дали мога да направя това. Аз си казах, опитай. Изпи първо по 1 чаша вода, после още 1 и още 1. Жената се обади и каза, направих 3 дена. Попитах я, как се чувстваш? Тя каза, чудесно се чувствам. Попитах я, какво имаше за закуска днес? И тя каза, закусих с авокадо, препечена филия, банан и купичка с зърнена закуска. Попитах я, как се чувстваш? И тя отговори, чудесно. Междувременно е имала толкова много алергии и толкова много проблеми от различни неща. Аз си казах, ти си много дехидратирана. Системата ти се е изтощила, яла си прекалено много от погрешната храна и сега страдаш. Това, от което има нужда природата, е почивка. Това звучи ли ви простичко? И представете си, тя не умря. Всичките й болки в гърба изчезнаха, в колената нямаше болки, запека също изчезна. Представете ли си, толкова е простичко всичко. Ето едно изявление. Имаме много хора, които се обаждат и питат какво да направя. Джини разговаря с млада жена, обиколила много доктори. Тя каза, искам да ви благодаря, тъй като години и десетилетия обикалям различни лекари и никой не беше в състояние да ми каже причините за моята мигрена. Изписаха се много рецепти, но без облегчение. Имах по 4 клинично диагностицирани мигренозни пристъпа на седмица. След като разговарях с теб, Джини, вече почти нямам мигрена. Нещо толкова просто и всичките доктори, специалисти и болниците не можаха да го разрешат. Благодаря ви за това, че върнахте живота ми отново. Децата ми отново имат майка. Знаете ли какво каза Джини? Вода и вода. Толкова е простичко. Имаме задължение да говорим, да се противопоставяме на невъздържание от всякакъв вид, невъздържание в работа, ядене, пиене, вземане на лекарства и да се насочим към Божието велико лекарство. Чиста, мека вода за болести, за здраве, за очистване и за наслада. Знаете ли как са наричали чистата мека вода по времето на Елън Уайт? Ами дъждовна вода. Дъждовна вода. Те не са имали дестилатори, но природата е правила дестилирането. Дъждът е валял и те са слагали варел и това са наричали мека вода. Това е чудесно. Аз основавам избора си на онова, което Бог е направил в природата. Казвам си, това трябва да е най-доброто. Създателят го направи и той казва, ето дете, пий, това е от което се нуждаеш. Изключителните резултати, които Джини и аз сме виждали при хората, са наистина удивителни от правенето на толкова обикновено нещо, като добавянето на вода. Благодаря ви.